Днес София е потискащ град. Не се радваме на нашия град. Всички се оплакваме от безразборно строителство. Това трябва да спре. Ще наложа мораториум дори върху визите за проектиране, ако няма изпълнена инфраструктура. Това означава вода, електро и топло подаване, път, паркинг, ако е нужно зелена площ, ако е нужно пространство за детска градина. Всичко това е изпълнено и трябва да бъде изпълнено преди дори да се мисли за проектиране, а камо ли за строителство. Непрекъснато се говори за изяждане на зелените площи в София. Ще направя обратното. Ще инвестирам в паркове и в градини. Ще възстановя зеления облик на нашия град. Ще направя така, че всеки един от кварталите на София да бъде равностоен. Всеки един от кварталите на София трябва да бъде приятен за живеене, да има свой център, в който хората след работа да имат желание да се разхождат. Ще поканя световни имена на архитектурата и на урбанизма, за да ни дадат погледа отвън върху нашия прекрасен град. Защото имаме всички дадености и не ги използваме. Няма такъв град в Европа, в който да има планина, да има минерална вода и да има над 2000 години история. Това трябва да се използва. След 4 години мандат няма да има квартали на София, за които да мислим като за спални.